днешния клип ще оправим вакуумите, за които ви говорих, че шумът, които се намират тук на един клапан. Това е вакуум! Гледай! Виж като го запушиш и спира, гледай! Чуваш ли? Трябва да сваля кората и да премахна резервоара. И там нататък ще видим дали ще успея да оправя маркучите или ще трябва да взема нови. За съжаление не мога да извадя целия резервоар, защото има бензин в него и трябва да разкача всичко. Но и от тук ще се справя. Ето за тези гофрираните маркучи става въпрос и този клапан. Влизат от долната му част. Ето тези. И като цяло има и други маркучи, които не са в добро състояние. Ще прегледам всичко и ще преценя какво да правя. Имаше няколко други маркучи, които са в лошо състояние, включително и този единия за бензина. Него го подмених и го прокарах през друго място, защото натискаше въпросните вакууми, които вече залепих и са на място. Минаваше през тях просто и бяха скъсани от него. Това беше причината. Също така маркучите бяха и без скоби. Сега им слагам скоби, защото мисля, че е по-добре. Все пак мотора не е малък. Да сме сигурни, че няма да избие бензин, защото си е опасно. Забравих да ви кажа, че ще сменим и акумулатора. Ето го чисто нов е. Вече съм усипал вътретечността. Охладил се, затворил съм го, всичко както трябва направено. Мисля, че сега е най-подходящия момент да го сменя. Униват 12 волта, 10 ампер-часа. Мисля, че за този сезон е добре. Не е скъп, 60-70 лева съм го плащал. Има гаранция 6 месеца. Жив е. Мисля да му сложа спортно гърне. Няма да е някакво ефтино китайско, ще е хубаво и няма да е много шумно, поради причината, че това просто е грамадно и доста трудно се вкарва моторчето на по-тясни пространства. Пък изтърчи доста от задницата. Единствено нещо, което изтърчи е алкохолно проблема с вакуумите. Мисля да го си една идея. Вече не се чува. Акумулаторът е добре. Вакуумчетата вече работи равномерно като го запаля.